Генерал-майор Валери Григоров. Добър вечер. Здравейте, Добре господин дошли, Колев. Благодаря ви за поканата. господин Григоров. Радвам се да ви видя. Искам да кажа на нашите зрители, много малко знаят вече за това, че вие бяхте началник на охранителна полиция София от 90-те до 2000-та година, а след това станахте директор на Националната гранична полиция. Да. Така че темите, по които ще разговаряме с вас, са широко обхватни. Но като все пак началник на охранителната полиция в София, вие сте виждали подобни ситуации като тази, която се обсъжда вече няколко дни многократно. Да, благодаря ви, господин Колев. Дълъг е пътя на моята кариера и той завървян отдолу догоре. Да. И затова така се впечатлявам от даваните мнения, оценки от хора, които дори не са присъствали на мероприятия, на охранителни мероприятия. Трябва да ви кажа, че моето охранително поделение беше основното структурно звено в столичната дирекция, което охраняваше всички митинги, протести, демонстрации и футболни срещи на територията на столицата. Да. Така че и то, когато Левски ЦСКА имаха много сериозни и добре организирани агитки, по 5, 10 до 15, 20 хиляди души присъстваха на стадиона. Това са хубавите години, в които ние ще си спомняме, разбира се, с добро чувство, тъй като тогава имаше и много по-високо ниво на футболна игра, но имаше и доста добра организация по отношение на футболните агитки. Аз бих искал да кажа, че моят поглед към тази, бих казал, случка, която така впечатли обществото, е, че институционалната немощ на институциите, които са ангажирани в подготовката, организацията и охраната на футболната среща и на самото мероприятие, тъй като в случая говорим и за футболен матч, но говорим и за протест, който е в съчетание. Трябва да обърнем поглед към онези институции, които създадаха условията за това да има протест. Да. И не бива да се подминава факта, че ръководството на Футболния съюз по неизвестни и неказани на обществото причини, няколко пъти се опита да премести, да прехвърли футболната среща в Пловдив, в София. Тук институционалното лутане и неяснота по отношение на вземането на решение е показателно за това, че нещо пречи в вземането на решение. И тъй като аз съм правил стотици хиляди, бих казал, срещи с тогава беше Вуцов председател и президент на Българския футболен съюз. Един човек, Бог да го прости, който се работеше много с лекота и това, което се уточняваше, се изпълняваше в 100% вариант. Така че Министерството на вътрешните работи, мисля, че много малко е свършило преди да започне футболната среща и изобщо не се говори за профилактика и превенция при и организирането на мероприятието. Вие говорите за конкретното мероприятие или по принцип? Аз говоря за конкретното мероприятие, но и по принцип. Преди всяка една среща се провеждат срещи, в които има представители на всички ангажирани институции, в които се уточняват конкретните ангажименти и поети отговорности на конкретните длъжности и лица. И ако ние говорим, тъй като чувам оценката на министъра на вътрешните работи, че МВР си е свършило перфектно работата, и през призмата на това, че аз съм охранявал стотици хиляди мероприятия, бих могъл да му поставя оценка, че неговото оценяване на полицейските действия, за съжаление, е на нивото на началник на районно управление Приморско. И това го казвам с тревога, не защото искам да засегна авторитета на вътрешния министър. Той в едно интервю в Нова телевизия при вашата колежка много силно се опитваше да прави политическо внушение. При Лора Крумова. Да, при Лора Крумова. Се опитваше да прави внушение, че виждате ли, той е номинация на Кирил Петков. Да, възможно да е той така. Той го е принудил едва ли Кирил Петков да... Да, той го е принудил едва ли не, след като 2 дни го е убеждавал. Това не е нужно на българското общество. Аз така ще кажа. Това говори много лошо за... Той говореше на езика на оперативен работник от Приморско. Да. Това е жалко, бих казал. Министъра и погледа на министъра трябва да бъде широк. Трябва да вижда процесите, трябва да вижда отговорностите и функциите. И за съжаление той и този път не можа да присъства поне на един футболен матч. А през годините, в които аз съм бил в столичната полиция, съм виждал как
професор Петканов, министър на вътрешните работи, присъстваше на футболен матч. Да. Това има особено значение за полицейските служители. Това има мотивиращо значение Той за респектиращо структурите. за публиката. Той има респектиращ ефект и по отношение на това и мобилизира състава, че те са под погледа на министъра. Той обаче, както министър Любомир Начев, вие си спомняте, беше на едно ревю, модно ревю, когато избиха колегите в Брезите, блок 20. Да, Това- и той бе заснет от наша И той колежка, беше заснет от в ваша един колежка. ресторант, така доста Ето популярен това е тогава, морала. Аз така бих казал. И ако министър Стоянов има някакво достоинство Той е на бил човек на кино, да. и на политическо лице като фигура, той би трябвало да се скрие някъде и обществото да не го гледа. Не само да подаде оставка. Защото това да отидеш на кино, когато отвън в София кипи и когато е ясно за всеки един професионалист, че сблъсък ще има. Но тук вече отваряме една скоба, за да покажем колко е подценен феномена агитките на ЦСКА и Левски. Да. Господин Колев, аз ще кажа и нещо, което може и да звучи образователно за колегите Нека на да професионално чуя, ниво, но ще ви кажа, че преди всяка среща на Левски и ЦСКА, аз съм канил Зерзанов, тогава беше председател на футболния клуб на агитката на Левски, Да. и Дучето, всички го знаят, Митко Ангелов, съм ги канил на кафе и на разговори в столичната дирекция, с които съм ги ангажирал конкретно. Нека министър Стоянов да излезе и да покаже колко срещи са проведени с лидерите на тези неформални агитки, проведена ли е среща с човека, който организира протеста, колко предупредителни протоколи има по отношение на очакваните безредици, защото те казаха, че очакват сблъсъци между агитките. Или бих искал да кажа с един извод, че МВР не е свършило нищо преди започване на мероприятието и футболната среща. В противен случай, министъра А вчера има ли трябваше да каже... среща министъра и кмета, който издаде тази заповед? Вижте, кмета се опитват политически да го вкарат. Вие знаете, че българските политици имат способността, Да. когато няма да има отговорност, тя се политизира. Проблема се политизира и става политическа безотговорност. Това беше целта и на Бойко Борисов, това беше целта и на да прехвърли топката на кмета на София. Кмета на София няма задължение да охранява обществения ред. Кмета на София няма задължение да се бори с престъпността и хулиганските прояви. И това, което се тръби навсякъде, че виждате ли, полицията била провокирана. Това е политически изказ на полицейските началници. Няма провокация. Има хулиганско поведение, което е на ръба или в рамките на нарушаване на закон. Да. Тогава полицията е длъжна. Няма какво да обясняват на обществото, че били провокирани. Че вие сте там, за да ви провокират, господа. Всичко това, извинявайте за това, което ще кажа, но мисля, че трябва да казваме и това нещо. И всичко това се случва на фона на една, как да се изразя, катастрофална квалификация на българския отбор. Аз ако трябва да погледна първо към профила на протестиращите, това са същите протестиращи, които сме виждали на хиляди футболни срещи. Разбира се. Не можем да очакваме различно или каквото и да е друго поведение, освен това, което те показват. Там има хора, които идват непременно за да се сбият. Там идват хора, които отиват леко пийнали, а други, които са употребили наркотични вещества. От тази категория лица не може да очакваме нищо друго, освен предизвикване на безредици, и това означава предварителна профилактика на тези лица. Няма да пропуснем и факта, че там е имало и шпиц командата на Възраждане е била, тъй като там, там са били бивши служители на МВР, които са уволнени от Министерството на вътрешните работи и които са дошли с конкретна цел, за да се политизира безредицата. И това е и целта всъщност на Бойко Борисов. За да може да се извлечат определени политически дивиденти. А пък да погледнем към поведението на полицейските служители към структурите. Че не видяхме ли същото поведение, господин Колев, ние на протестите 2020 година? Аналогично поведение.
те с водните... Колоните на Министерския колоните съвет на трябва да ги Министерския помним съвет. много дълго време. И каква е отговорността от онези случаи, в които министър Терзиев тогава каза, че няма нарушения, няма престъпления, няма данни за извършени престъпления. Това стимулира произвола на полицейските служители. Това показва еднозначно, че този, който е бил ръководител на мероприятието, е дал разпореждане и трябва да поеме съответната отговорност за това да се употребяват водните уръдия. В полицейски аспект, от полицейска тактическа гледна точка, се преценява момента, в който може да бъде употребена физическа сила, помощни средства, в крайен случай оръжие и, разбира се, помощни средства, които да противодействат на съразмерността на агресията или на нападението на полицейски служител. Ами, аз трябва да ви кажа, следя новините, докато вие говорите, и премиерът Денков заглавие от новинарския поток с извънредни новини хвърля оставка до часове, ако не се решат нещата. Самият министър е идвал с лица, които е искал да назначи, но те не са били добра репутация и предложението му били отхвърлени. Тук вече почват да се вадят ризите. Да. След това, което се случи, трябваше някой да понесе отговорност, затова е поискана оставката на министъра. Обаче Бойко Борисов каза, че трябва да си подаде оставката и господин Денков. И започват сега някакви такива неща. Преди малко Бойко Борисов на една среща е заговорил за предстоящи избори. Нещо става в държавата. Делян Пеевски пък съобщи също, че имаше идея да се създаде парламентарна комисия за разследване на всичко това, което се случи. Делян Пеевски преди минути заявил, че ДПС няма да подкрепят създаването на такава комисия. Какво става в държавата? Политизирането на проблем от обществен ред и сигурност води към една единствен извод и крайен резултат. Това е политическа безотговорност и размиване на отговорностите на персоналните длъжностни лица. Бойко Борисов извиваше ръцете на управляващите. Вижте, в театралното поведение, което се показва от момента на създаване на това правителство, има няколко основни цели с политическа насоченост. И това са, на първо място, Бойко Борисов притиска промяната, които поради неопитност, поради незнание и поради некадърност основно, загубиха своята автентичност и образ. Ама ние си играем малко като в детска градина. Денков е казал, че ще коментира за сегашния министър, когато вече не е на този пост. Каква е файдата от такова нещо? Каква е ползата на нас избиратели? Аз бих казал един конкретен факт, който може би по-еднозначно ще покаже на българското общество кой е поставил този министър там. Кой го разви? Той дойде от нищото, от Приморско, като началник на районно, след това отива в БОПа, след това отива благодарение на Бойко Рашков, който бих казал е вторият министър от прехода насам, който нанесе много тежки поражения на Министерство на вътрешните работи и го направи директор на БОП. Оттам той отива за министър, въобразявайки си, че този човек има професионални качества. Този човек се губи в София, а ние очакваме от него да управлява една сложна система, която има вътрешни и външни процеси. Не е ли знаел той, да не са ли го предупредили съответните служби, разузнавания и така нататък вътрешни, че може да се очаква подобно нещо и да отиде спокойно да седне в киносалона? Господин Колев, това е бягане от отговорност. Това е бягане от отговорност, която той не е в състояние. Аз не случайно казах, че той е на нивото на началник на районно управление Приморско. Когато човек се плаши, когато не е сигурен и уверен в собствените си решения и възможности да управлява процесите, да управлява структурите, той изцяло разчита на Темелков и министъра го каза вчера. Той сега в момента ще направи поредица от гафове, ако не го махнат или ако той не се оттегли самостоятелно, защото Темелков е този Темелакев, извинете, е този, който реално управлява структурите. Но и той е продукт на оперативните служби, на ДАНС и той няма никакъв опит по отношение на охрана на обществен ред, по отношение на безредици, по отношение на футболни срещи. На къде отиваме? Когато представяше програмата си министър Стоянов в Министерство на вътрешните работи, това беше още повече, има и други факти, които са много интересни. Министър
Стоянов влезе в длъжност министър на вътрешните работи и следващата седмица веднага излезе в домашен отпуск. Платен домашен отпуск. Много хубаво. Повярвайте ми, за моите 20 и повече години служба в Министерство на вътрешните работи, аз не съм виждал такова състояние. Тази персона се е вкопчила в собственото си благополучие и това да не наруши собствения си стереотип на начин на живот. Можете ли да си представите, аз като директор на Национална служба, след 6 години директор на Национална служба гранична полиция, излязах с неизползвана повече от 200 дни отпуск. Този министър влиза в длъжността министър на вътрешните работи и следващата седмица излиза една седмица отпуск. Това е абсолютна безотговорност. Съжалявам, че го казвам. Може би, за да си почине от големия успех. От емоционалната видима напрегнатост, че поема един товар, пък и много го е молял Кирил Петков за това. Когато той направи представянето на стратегията си във Вътрешното министерство, какво ще прави, как ще го прави и с кого ще го прави като екип, там дойдоха да присъстват Младен Маринов и Христо Терзийски. Бившите министри на вътрешните работи. Всички трябва да се досещат кой е номинирал този министър. След като тези двамата са били там, в качеството си на народни представители, но и в качеството си на бивши министри. Защо тогава Кирил Петков, като го е молил няколко дни поред, поне не присъства да уважи, да чуе какво ще прави този министър? Лъжа, господин Колев. Лъжа. Това е отговора на конкретния въпрос. Това е кандидатура на Бойко Рашков, развита и на задкулисието, което владее Вътрешното министерство. Вътрешното министерство е в много тежко, бих казал, клинично състояние и никой не работи. И всички в българското общество виждаме какво се случва. Дилърите вървят свободно по улиците. Срещу приемната на районни инспектори има пунктове за раздаване на наркотици. Срещу пунктове на районно управление. Сериозно ли говорите? Това го знам аз. С моите си опити, знания и информация, която разполагам. А това не го знае министъра на вътрешните работи. Известно е, че Брендо се разхожда в центъра на София. Този, който има влязъл в сила в присъда в Италия, този, който има присъда в Украйна. И този, който се издирва от България. Върви по Витошка, а министъра на вътрешните работи не знае. Съжалявам, този министър, според мен, не е наясно защо е там. Какво според вас ще последва от всичко това? Вие разказахте неща, които не бях чувал до ден днешен. Няма нищо да последва, господин Колев. Аз следих много какво се говори и пише напоследък за този случай. Със сигурност ще има плашене между двете групи коалиционни партньори, които са управляващо мнозинство. На тези хора не им трябват хора, които могат, които знаят, които имат опита. На тези хора им трябват послушни хора. Затова Бойко Борисов ще продължава да ги плаши, ще продължава да ги изнудва и в крайна сметка няма да има силата и коража да развали това правителство, защото и Европейския съюз, и натовските ни партньори в този период на водене на войни в региона и в близост до България и до Черно море, никой от нашите партньори не гледа сериозно на българската държава. Така е, но с политическа нестабилност. Ето човека, който арестува Бойко Борисов. Днес Бойко Борисов казва за него, че няма да му угажда повече. И изобщо и смята, че не трябва да се ходи Стоянов. Господин Колев, по-важно е какво казва Делян Пеевски. Делян Пеевски казва, че няма да подкрепят комисия за разследване. Разбира се, и аз мисля, че и правителството ще се запази, тъй като Делян Пеевски, ще го кажа, аз съм отправил много критики към него, към неговите прояви, към неговото назначаване за председател на Държавна агенция национална сигурност, но този човек има доста повече мъдрост, повече дълновидност и оценка за това да вижда напред във времето какво би могло да се случи и ще се окаже, че той е много по-устойчив, отколкото Бойко Борисов. Вие виждате, че даже и в Столичния общински съвет не могат да изберат председател вече втора седмица. Там картината ще се усложнява, тъй като докато не се намеси Бойко Борисов, тъй като там
контрата се играе и в тази посока, защото той не може да преодолее факта, че загуби изборите в София. Но може Загуби да ги преодолее заради факта и да подпомогне. собствената си недълновидност, бих казал, защото ги предизвика тези загуби в София и във Варна. Ние миналия път с вас много детайлно обсъдихме ситуацията, в която направихме и анализ на това какво би се случило в Общинския съвет. И аз тогава ви казах, че 23 общински съветника от ПП и ДБ са твърде малко, останалите са значимо повече от 50 плюс 1. Така че там ще продължи извиването на ръцете, ще се търси компромис. И времето ни изтича, един последен въпрос, все пак като човек, който ръководеше гранична полиция. Днес Нидерландия са казали, че искат допълнителна проверка на състоянието на границата, за да решат за Шенген. Това е лъч надежда. Ще бъда доволен и щастлив, ако наистина се случи и България влезе в Шенген, но не съм толкова силен оптимист. Да. Тъй като тази обща политическа нестабилност, тази русофилска нагласа на една част от институциите в България и това колебание на ще има правителство, няма да има, е част от критериите за това, че България е много корумпирана държава, че в България институциите не работят и няма гаранции за ефективно противодействие по охрана на външните граници. Така че бих искал и бих бил доволен и щастлив. Още 2009 година трябваше да сме в Шенген. Тогава Румен Петков с няколко постановления отсрочи и влезли в преговори, за да извади извън своя мандат приемането ни в Шенгенското споразумение. Оттам насам се случиха много неща и по този начин бих казал, че се разми отговорността и на България едва ли и това е цел да влезе в Шенген, въпреки декларациите. Защото никой нищо не направи да изпълни експертните поети ангажименти от програмния документ, който е прият с постановление на Министерски съвет от януари 2009 година. Тогава беше тройната коалиция и тогава министър на вътрешните работи беше Румен Петков. От този план и конкретни мерки за приемането ни в Шенген почти нищо не е изпълнено, господин Колев. Иначе трябваше да имаме на западните и на границата ни с Македония и Турция още гранични контролни пунктове с нова инфраструктура и съответстващи на Шенгенския кодекс. Няма такива. Благодаря ви, генерал-майор Валери Григоров, бе гост в днешното издание на нашето предаване. Благодаря.